Саудитска Арабия е държава, считана за родното място на арабската култура, обичай и традиции. От тук са тръгнали арабите през 7 век в няколко лъча своя поход и разселване в околните територии и континенти. Освен със своите богатства на нефт, Саудитска Арабия е пълна с редки пустинни пейзажи, планини и скални формирования. На 400 км южно от йорданската граница, в района на градчето Алола, планинско-пустинен пейзаж с чудни скални форми. Всичко това е от района на Алола. Днес целият ден ще изкараме тук. Освен тази забележителна, потресаваща природа, в Саудитска Арабия има и много архитектурни и такива исторически паметници, част от световното наследство на ЮНЕСКО. До момента общо по цялата територия на Саудитска Арабия са регистрирани около 11 000 археологически обекта. Иначе, само за информация, столицата на Саудитска Арабия е Риад. Около 4 милионен модерен град, далеч на изток, далеч от нашия път.
Саудитска Арабия се ограничава от две морета. Тук, от запад, е брега на Червено море, насреща Египет, а пък от източния край, където са емирствата, е Персийския залив. Червено море ли? Ами, бреговете му са от Йемен, Саудитска Арабия, Йордания, Израел, Египет, Судан, Етиопия. И може би стига до Джибути. Това са бреговете на ограничителната ивица на Червено море. Разбира се, саудитските плажни ивици не са развити за този плажен туризъм, който ние познаваме. Саудитска Арабия има стриктен дрес-код, най-вече за жените. Малко хора може да видиш да се натупат в водата. Ще походиш Big White. Безплатни магистрали свързват почти всички точки на Саудитска Арабия. Джеда е най-космополитният град на Саудитска Арабия на брега на Червено море. Всичко живо е излязло по бордлока. Днеска е събота и е петък и събота. Тук са празниците. Вие ако търсите готини мацки, тук да знаете, че няма да има. На срещния бряг е Судан. В събота много семейства са излезли на пикник по морето. От Таиф на юг магистрала върви почти по билото на висок планински масив Плато. На около 600 км на юг до селището Абха. Мека е най-свещеният град за мюсюлманския свят. Тук пророкът Мохамед в началото на 7 век е получил просветление от архангела Гавраил. Мека се посещава от хадж от всички мюсюлмани по света
поне веднъж в живота им. Градът отстои на около 80 км източно от Джеда и от Червено море. На около 30 км, като доближиш Мека, има голяма червена табела. Всички немюсулмани да отбият в дясно. Така те изкарват на юг. Мястото е напълно забранено за християни и за немюсулмани. Така че не си правете илюзията. Има вътре в тия? Не знам. Тук приютяват. Пишеше за приютяване на хач. Най-интересното е, че всички мюсулмани ги отклоняват по този 6-лентов път. Обикаляш Мека. Какво да засичат само Асад? Там е чекпоинта на главната магистрала за Мека, оттам ще върнат. А ти гледай колко много са. Пресичат пътя. На 20 февруари в Таиф, малко китно-планинско градче, малко е, близо 1 милион души, на 80 км югоизточно от Мека. Няколко стари фасади са интересни в Таиф. Един от тях е двореца Ал-Котаб, строен през 1897-98 година. В момента дворецът е затворен и доста разрушен. Строен е с римски колони, арабски орнаменти. Тук по това време е живял началото на 20 век. Саудитският крал Ал-Фасал тогава е бил царски наместник, тъй като Саудитска Арабия тогава не е била самостоятелна държава. На около 200-300 метра северно е от същия период, преди 120 години, дворец Ал-Бугари, също занимарен. Иначе за стандартите на Саудитска Арабия Таиф е един така доста приветлив и туристическо ориентиран град. Лятна столица на Саудитска Арабия. Още една трета сграда, строена 40-те години за богата фамилия от Мека. За нещастие отново занимарена и така обречена на разруха. Това е най-високата планина в Саудитска Арабия, като гръбнак. Се простира север-юг, около 2000 км над Червено море. Най-високият връх в Саудитска Арабия е тук около 3000 метра. А пък въобще на планината е в йеменска територия, още 1000 км на юг, 3600. А магистралата към йеменската граница е просечена буквално в средата на планината. Върви по дължината и гравитира към билото. Планината, вървяща
север като гръбнак се казва Асар. Планините Асар. Наред с съвременната магистрала, крайпътни възли и съвременни градчета, започваме да забелязваме в страни от пътя исторически селища, строени няколко от камък, сега запустяли. Селища крепости. Еко, много ясно показано. Старото селище на върха на хълма, за да бъде лесно отбранявано, а новото в ниското с полет заради по-лесните комуникации. Много такива селища ще срещнем по пътя ни, от никого не описани, от никого не посещавани. Планината е дълга над 1500 км. На север започва в Мека, върви покрай Червено море, стига до най-южната точка на Саудитска Арабия и влиза в Йемен. Най-високият и връх е 3600 метра и на територията на Йемен, а двата най-високи в Саудитска Арабия са 2990 метра. Пътувайки на юг, много често се виждат тези бойни кули, наблюдателници, строени някога по търговските маршрути. Безкрайни простори от скали. Магистрала по билото на планината на височина 2500-2700. Та най-високия връх на Саудитска Арабия до преди няколко години се счита Джбел Сауда. Висок е точно 2985 метра. При точни измервания през лятото 18-та година се оказва, че е втори по височина. Другия е с 100 км на юг към Йемен и е с 10 метра по-висок. Района на Джбел Сауда е силно туристически, разбира се, туристически за местен туризъм. Бели хора почти не се виждат в Саудитска Арабия. Почти до върха има хубав 30 км асфалтов път от града Абха, сравнително голям град. Но от главния път се отбива едно малко пътче, което е още 2 км до върха, напълно забранено, тъй като горе
с станции военни. Много саудитци се качват на това място заради прохладата и на пикник. Центъра на Абха, хубав, голям туристически град, намиращ се на 2200 надморска височина, на около 30 км източно от планината. Градовете в Саудитска Арабия нямат стар център. Саудитска Арабия просъществува като държава в началото на 20 век и всичко тук е ново. Позивите за независимостта на Саудитска Арабия от Османската империя започват още в началото на 20 век. След Първата световна война, по-отзивчиво, а през 1932 година Саудитска Арабия е напълно независима държава. Абха, на около 700 км южно от Мека. В южния край на Саудитска Арабия, последните 300-400 км над йеменската граница, се появява една типична местна архитектура на тези набраздени с камъни и кал късби. Не, няма нито една обитаема къща тук. Но интересно, че има признаци от скорошен живот. Да, доскоро тия хора са съществували тук. Една от по-високите кули е оставена отворена. Леко е змия да не ме подкара. Интересно е, стаичките скоро са били явно обитаеми. Много интересно. Като малка стаичка. И нагоре на втория етаж. Колко интересно. А те и отвътре декорирани, бойдисани. Врати, подове. Много типично. Не бях виждал до сега такъв тип архитектура. Нагоре няма нищо. Това е.
Както вече споменах, планините Асер продължават на юг и в територията на Йемен, където е най-високият връх. Около 50-60 км преди Нажран минаваме съвсем близо до границата с Йемен, буквално на 15-20 км на юг от нас е тази граница. Тук е доста пазена военна зона. Цялото поле около нас е изпълнено с тези големи черни болдери. В Нажран, около 200 000 души град, тесен и дълъг, на 10-15 км северно от границата с Йемен, с фантастичен бит, стара автентична архитектура. Със своите фортове и кули, строени от кални тухли, Нажран е един оазис бижу на височина 1300 метра на 15 км северно от границата с Йемен. Със своята дълга и динамична история, Нажран винаги е бил връзката търговска и административна между Северна Арабия и Йемен на юг. И днес тази връзка все още може да бъде усетена по хората, архитектурата, по културата. Най-интересен исторически монумент тук е фортът на Нажран. Това е една от страничните бойни кули на форта. О, много интересно. Това са стъпалца с палмови клони нагоре. Фортът дава една пълна картина на традиционната култура на селището в далечните времена. Реновиран е в средата на 20 век, а иначе е строен 1361 година. Фортът има 60 стаи. Дворецът е на 3 етажа. И покрив е много интересен. Приземният етаж на двореца е превърнат в музей. В двора на двореца едно от най-ценните неща е кладенеца. Знае се, че е строен в далечни времена в предислямската епоха. Да, джамията е там, така ли? Е много добре. Само искам да погледнем какво има в кладенеца, защото има зазидана, ама тук има дълбочина някаква. Нищо не е зазидано. Леле! Що е 15 метра поне додолу. И няма вода, да. Не, това е твърдо най-интересното, което сме видяли до сега. Кладенеца и старата джамия.
Не, много интересно. Действително много. Дворецът беше едно от малкото неща в Саудитска Аравия, което действително се заслужаваше. Непосредствено южно от града е археологически обект. Съвременният град Нарджан е построен върху остатъците от много древен град, наречен Ал-Убдуд. Всичко, което виждаме от него, са остатъци от 6 век преди Христа. Доста от преди арабите. Рони, ти ли блееш? Май то път ти пеше. Дворецът Алаан е само отвънка туристическа атракция. Не се допускат посетители вътре. От тук се вижда цялата долина на Нажран. Градът е дълъг близо 30 км. И няколко картини от стария център на Нажран. Алакдот. Ще видим какво останало, обаче тук има кобри. Япът. Алкот е древен, направо архаичен град на слабо проучена цивилизация. Тук е съществувало селище, столица на търговски път, още 1000 години преди Христа. Търговският път е бил основно за превозването на търговията на франкинсенс, идваща от Оман към Египет. Руините, които виждаме днес на това място, са остатъци от форт, строен около 6 века преди Христа. Градът Алкот е съществувал до 3 век след Христа. Върху неговите основи по-късно е изграден и древният Нарджан. Ти остави другото, ами и Япът. Фортът е бил с размери 235 на 200 метра, правоъгълен. Това място, както и сега, така и за древните цивилизации, било доста подходящо поради подземните си води, долината на Нажран. На изток от тук до Персийския залив 1000 километра е безмилостна, без капчица пустиня. Аз съм по-склонен от Джеда да отрежеме, обаче тук юга да го изкараме до край. Защото е много стойностно всичко. Много интересно е. Просто си добиваш размерите за цял град.
Да, тук се вижда ясно така структурата на външната стена. Това беше от Алкатут. Най-високият връх на Саудитска Арабия, Джбел Фаруа, е висок точно 3000 метра. Се намира на около 70-80 км южно от Абха и на същото разстояние северно от границата с Йемен. Стои на около 200 км източно от брега на Червено море. Върха Фаруа се качва по асфалт до височина 2700 метра и оттам по коларски път, може и пеша, още дължината му е 5 км за час и половина нагоре. 50-100 метра по върха. След около 1 час от колата стигаме до най-високата точка. Връх Фаруа, най-висока точка на Саудитска Арабия. Мерим тук 2995 метра. Някаква подемна машина беше разорала, тук беше бутнала кола, правиме маркировката на точката. На север планината се простира около 600-700 км, на юг още толкова. Тя представлява едно обширно плато, нарязано с малки степеловидни каньончета. Най-високата точка представлява едно малко плато, една хеликоптерна площадка 20 на 20 се едно. Гледай ги там на изток, като някакви малки вулканчета изглеждат. На юг, малко по-ниско, на 10 метра по-ниско, има някаква радиопредавател станция. Западна посока е посоката на Червено море. Разбира се, не се вижда то на 200 км тук. Вижда вече пада на планината. Маймуна се качи на колата. Гледай пишката, бе. Гледай пишката. Гледай какво става, гледай. Те са някакви червеногъзи и червенопишкови маймуни. Гледай. Малко като тръгнеш да им отваряш и веднага се качват по колата. Издерат колата, струва пари. Червеногъзи и червенопишкови маймуни. Гледай. Бабуни ли? Бабуни. Да, бабуни. Та все едно сме в Мароко. Маймуни ли идват? Буквално 1200 метра се пуска надолу. Не знам, на мен ми прилича на лай на кучета. Се качваме да бегаме, докато не са дошли. Отново
дойдохме на брега на Червено море. Едва на 3 км северно от границата с Йемен. Червено море, Саудитския бряг на морето се отличава с това, че почти плажове няма. Екзотика няма. Тук, например, е една заблатена територия. Или са каманаци прах, заблатена местност или петролни комплекси. Няма да бегаме на север вече. И така, йеменската граница на Червено море беше най-южната точка в Саудитска Арабия, докъдето стигна нашето пътуване. Не е то очевидно така, като е пясъчен въздуха, така залязва слънцето. И то не се скрива зад хоризонта, ами зад някаква мараняла. Хората при вечер излизат и си идват тук на пикник. Няма. Теорията е, щом са забулени, значи са грозни и точка. Да, за грозна ли? Явно, щом иначе няма да е в черно. Сте говори глупости. Жизан, крайбрежната музика. Улицата за разходки. Джазан е най-големия град в района на брега на южния бряг на Червено море. Около 200 000 жители с много красиви крайморски паркове. Джазан. ...23 февруари сутринта. Ето как изгрява слънцето на плаж 600 км южно от Джеда. Тук нощувахме на палатка. Цяла нощ беше пълно с коли по пясъка и пълно с разхвърлени боклуци. Сеги, стоги с някои гашни глиза във водата, а ханъмите като влязат са с черния плащ и само до колене.
нашият бивак. По пътя ни на север към Джеда, в рамките на тия 550 км, които ни остават, ще спираме на няколко места да оглеждаме този велик бряг на Червено море, да видим какво става. Всъщност, макар генералната мизерия на Саудитския бряг, 20 км по-на север попадаме в една така сравнителен оазис. Скоро нещо като къмпинг на пясък. Водата е доста топла. Колко е тя? Към 30 градуса, 30-31 може би. Още 100 км на север или 100 км южно от Джеда намираме този коварен риф. Има няколко кораба с разбити в рифа. То е така едно от малкото интересни местенца това. Направо в движение да го гледаме. Още корабокрушенци. Кой знае кога ли е закъсал този кораб тук. Каква е тая риба? И аз не знам. Колко са? Над 100 са. Към 200 ми изглежда така. Гледай камилчетата, камилчетата. Виждате ли ги камилчетата най-отзад? Нощната Джеда, златното мърше. Тази търговска пешеходна улица започва най-стария и традиционен пазар на Джеда. И ако въобще по улиците на Джеда може да се видят стари сгради, то това е тук именно на тази пазарна улица.
са няколко стари фасади в тая пешеходната зона. И още кадри от старата Джеда. Много типични фасади. Някои от сградите са занимарени, други се реставрират в момента. Историческата сграда на СИФ, възстановена и превърната в музей. Много стари фасади, много интересно. Сук ала Лави, за него казват, че е най-традиционният стари съвременен пазар в цялото кралство Саудитска Арабия. Ал-Балат Historic Jeddah. Старата джемия, сърцето на стария град. На другата сутрин ходят към рибния пазар, близо до пристанището на Джеда. Този щанд, например, специализиран само за раци, скариди. И всякакви стридообразни и октоподообразни. Тук е разпределителния сектор. Пазар камиона с леда. Взимат, пришат го и слагат.
там, влизаш вътре, разфасоват ти рибата, чиста ти и си я взимаш. Пред рибния пазар. Още един кадър от старата част на Джеда. Снощи видяхме от разходката в старата Джеда. Тук виждаме фасадата на Шербатли, къщата Шербатли, която е една от малкото реставрирани вече. Има проект, според който до 2030 година трябва да бъде възстановена така както и старата Джеда, всички стари фасади, така и да бъде преустроен много от кварталите на модерния град. Много е типична. Днеска 24 февруари. Нека да ги видим отново тия старите фасади на дневна светлина. Няма да ги бутат, реставрират ги. Това е някакъв малък антиквариат. Няма. Точно този тип архитектура нито един друг град в света го няма. Си е нещо много типично за този стар арабски град. Може би в Йемен, ако някой да отидем да е такова в Сана, не знам. То просто не мога да спреш да го снимаш, защото това е проблем. На следващия ден сме отново на север. Петък, 25 февруари. Района на Алула и Мъда Салех със своите приказни каньони. Камилчетата. Сега дилемата е в Аризона ли сме, в Саудитска Арабия или в Антиатласа в Марокко.
Именно на това място, на около 5-6 км от градчето Алула, е туристическия комплекс Алула. Точно тук на около 200 метра зад гърба ми е построен този комплекс с агенции, които са съставили 3-4 интересни тура, екскурзии из околните забележителности. От този парк се организират екскурзиите от 2 агенции. Билетите се купуват 2-3 дена поне по-рано по интернет или тук на място. Най-хубавите турове са, разбира се, Мадин Селех, номер 1, след което и скални рисунки и стария град Алула. Мадин Селех е такова място, че ако трябва само едно нещо да се види в Саудитска Арабия, това е то. Мястото е кръстопът на древни цивилизации, по-късно на поклонници, изследователи, търговци и воюващи армии. Най-голямата гробница в Майдан Салех е гробницата на Хиян. Също е наречена Касър Фарид. Комплексът Мадин Салех е доста голям. Той представлява древен гробищен комплекс на набитийската цивилизация. Тук са изрязани в скалите храмовете и гробниците на набитийците. Същата тази цивилизация, която е строила Петра в Йордания. Набитийците избират Мадин Салех за своя втори град. Много са интересни, изрязани така от някакси фалшиви колони. Към следващата гробница. Тази гробница е наречена Касър Албанат. Уникално нещо са тези гробници, това е истината. Древният набитийски град е разположен на средата на пътя между Мека и Петра. Те са адски много гробници в тази скала, бе. Малко се знае за произхода на набитийците. Знаеме само, че тяхната цивилизация е започнала около 6 век преди Христа, къде влизат всички тия дебели крави. Смята се, че са произлезли от номади. Да ги видиме. 40 само. Не знам, да ги видиме, щом от всички страни. Стига, бе. Това не може да бъде просто. Столицата на набитийците е Петра в Йордания
и е строена около 3 век преди Христа. После набитийците почват да се разрастват и до 2 век преди Христа вече контролират цяла северо-западна Арабия. Та освен гробниците и самото място като природа е феноменално. Айде сега след малко ще разбереме тези с какви изненади ще ни поднесат. Рядко слънцето минава през този процеп. Тук са се събирали набатийците и правят един такъв голяма зала, хол за тези събирания. Смята се, че разчитането на буквите от Месопотамия или от Басра. Драматично място е. Много е. А вижте, горе в скалата има такива петроглифи. Мадеин Салех е комплекс от общо 131 гробници. Страшно много гробници, бе. Направо не мога да повярвам. Царството на набитийците е превзето изцяло от Римската империя през 106 година след Христа. Sunrise in the morning. Вижте ли го това лице? Това е естествено, природно изваен камък случайно. Еми да, горе-долу това е последната гробница. За туристите посещението на Мадеин Салех се прави само с организиран тур. Цената е около $40 и тура продължава между 2 часа и половина и 3. За това време се посещава 5 комплекса от гробници. Следва подобна цивилизация от преди Христа по тези места. Дадан. Дадан се намира на около 30 км южно от Мадеин Салех. And for them to choose this site to settle here in the valley, it's the pretensions that this land has. Meters deep. In their time it was 7 meters deeper. How Дадан е по-стара цивилизация от набатийците. Тя съществува от 6 до 2 век преди Христа, след което идват набитийците с Мадеин Салех. Да, доста са. Копали са навсякъде гробници.
about cemetery and graves. It's time actually. So no, actually, as you can see, Казва, че около we have 700 been са came били to this line, гробниците тук. with our heritage. Визитър центъра на дотам. Това е на около километър и половина южно от паркинга. Е около 5 км североизточно от Алола градчето. За тук туровете са около $20 и продължителност 2 часа. Разбира се, местото е фантастично. Цивилизацията ни е непозната. Я вижте вдясно, пак има гробници много. Гледне човек само в западна посока на 5 км от нас. Какъв скален оазис е. Това време на годината, края на февруари, дневните температури тук са около 26-28 градуса. Представете си какво е април-май. Всички тия насипни копчини камъни някога са били част от древен град. Ice Mountain, which is the one over there. And that's the picture of this one on the top. This one they call it the mother stairs because the stairs they carved it all the way. This is like a secret. Продължаваме в някакъв каньон там. Сигурно ще има някакви изненади. О, гледай тук над нас какви стени има по 300 метра. Вертикала пясъчници. Страхотно, страхотно. Никой не ги е катерил, разбира се, че никой не ги е катерил. Кой ще дойде до тук? Ето ти надписи колкото искаш. Надписи, бе, надписи навсякъде. Колко са стари, никой не знае да ти каже тук. Що ме надпис не мога да е много стар. Намери ли някой интересен надпис там? Всички тези надписи и рисунки по камъните са от цивилизацията на Дадан. От този камък, например, са написани имената на 14 царе на Дадан. Then go up through this line. You can see in the top of the mountain that we have 5 squares near to each other. Yeah, Did you show them? yeah. There is? 5 squares, what is it? Yes. From here. Go up. Yeah, we can see them. Up. Wait. I'm waiting for the people carved here, and that is a music instrument for us as Arab. It's called Samsimiya. For you, you have something similar called Който harp. притича You на have петте to open кошници it. са музикални инструменти и първата рисунка, която If you notice хората от the Дадан first са one from the рисували left, тук. there is the man playing. А тук Some of them хората от gone Дадан and са we have- рисували всички животни, които са принасяли в жертва на боговете. Какво следва? То пък къде се е качил?
Елефант Рок. Абе, хубаво място за спане ще намериме. Да ходим да видим тая арка. Dum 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 dum. Не камък, това е по-малкия дърт. Аз за змия се притеснявам. Какво се вижда от другата страна? Да. Няма стъпни нищо, го има път оттатък. Не е залязло слънцето да ги видим ти обавини. Прилича ми на стомна. На друго. Къде хукнахте сега? Има хубаво ехо тук. Защото така спрямо размера на хората точно се вижда колко е голям. На следващата сутрин сме на границата на Аризона и Юта. Това под нас се казва Грейт Canyon. А гледка към Северния каньон. На едно възвишение сме над Алула селището. И съответно от юг и от север виждаме всичките каньони.
Какво намерих? Това на какво ви прилича? Алола е малко градче, известно като изходен пункт към Мадейн Селех и скалните формирования наоколо. Намира се на около 30 км южно от Мадейн Селех. Градчето е заобиколено от палмови оазиси, пясъчни кули и каньони. Всички си купиме по още едно кафенце. Да, особено културата е влязла навсякъде, виж. Ти че не направиш беля. Към Мароко го докарва. Всички сме се провалили. Това не е добре. Да по тия места, освен древните гробници на небитийците и другите стари цивилизации, се намира и полуразрушения древен град Алола. Направен от скални тухли, последният останал такъв в Саудитска Арабия. Няма да се очуда, ако го обкичат с хотели. Върви активна реставрация на мястото. Старият Алола се намира върху останките на много по-древно библейско селище. Преди малко видяхме кадри от библейския Дедан, споменате в Исаия. Крепостта над стария Алола. Цивилизацията Дедан е най-старата на арабския полуостров. Те възникват 1000 години преди Христа и имат собствена азбука. Салам алейкум. През 3 век преди Христа на територията на арабския полуостров се заселват набитийците, идващи от Петра. Набитийците унаследяват както и територията, така и азбуката на Дедан. По-късно, след като Римската империя завладява набитийците и след нея тук се настаняват арабите, което всъщност са същите хора от Дедан и набитийците, и те взимат тяхната азбука и я доразвиват, която е оригиналната арабска писменост в момента. То е хубаво, защото е възстановено, иначе него 2006 гидовника пише, че е било тъжна гледка. Никой не живее в стария град. Даже бих казал, че доста добре е възстановен и е абсолютно туристическа атракция. Той си е реално музей на открито. Цивилизацията Дедан
начало са били партньори с финикийците от град Тире, който е в днешен Ливан. Руините днес са остатъци от сгради на няколко века, изцяло строени с скални тухли. Started from Yemen and end up in the north side of the Arabian Peninsula. Al-Ula, or the Valley of the Villages, it was one of the main stopping points for travelers at that time because it's from that day till now it's still an oasis. So they can stop in this place, rest, take supplies like food and water, and then they continue their journey to their destination. This place. Тук на това малко площадче са се събирали фермерите. Marks from this wall over here, all the way to the curve in the back, and the rocks or the marks are this distance between each other. We call this shibr, but at that time they don't call it shibr, they call it warqa. Warqa means the method is when the shade of the tantura touch a mark, И сега на 31 декември се събират местните селени на това място. When it touches this mark, we declare the entrance of the Marba'aniya season. И когато тантората, Marba'aniya season is 40 days ето тази of това very острие, cold winter. даде сянка тук долу. At that time they used to change the method of watering their farms. They are not using or counting on the shade of the tantura. So what they are counting on is just a bowl that is heated to the same heat as the summertime. They fill it with water and it will take it 7 minutes to drain. Така по премесването на сянката от тантората, всеки фермер е разполагал с 7 минути да вземе вода за нивата си от простия кладенец. Стария град Ал-Ула е строен изцяло от кални тухли преди 400-500 години. Къщите наброяват около 800 и са, много добре се вижда, напълно свързани помежду си. Тази логика на лабиринт и свързаност им е давала по-голяма сигурност и адекватна защита. Градът сега е напълно запустял и необитаем. Възстановява се за новата визия на Саудитска Арабия, планирана за 2030 година. Последните жители напускат това място на старата Ал-Ула през 1970 година. Извън стените на града са старите ферми, фермерските останки също могат да се видят в Палмовите гори. Палмовите гори, това е мястото на водата и плодородието на пустинята. Част от старите сгради ще бъдат превърнати на хотели и ресторанчета. Айде, че имаме 5 часа и 300 км до Табук. Отиваме максимално близко с кола. Да около 7-8 км от асфалта, обаче път е много хубав. Това се очертава да е достоен завършек на филма. Ама аз не съм очаквал така по размери арка, бе. Това е уникално място, бе. Това след няколко години ще го обхванат в бизнес. Това място, където строяш, върти. Ако искате да минем пеша изцяло около нея. То бива, ама страшна красота е това.
извънземно. И разбира се, строителството не закъснява. Така както дойдохме до тук, по хубав за кола път, не случайно е направен. Просто подкарват бизнеса. Туризъм, хотели. Но иначе, ако ги нямаше строителите и не бяха направили този път, щяхме да вървим тия 16 км пеша. Аз като гледам с какво завършва Саудитска Арабия, май ще трябва да идваме пак.